двубоят ще започне с 2 минути закъснение, но вече всичко е готово и чуваме първия съдийски сигнал. Сега Бохар има възможност да достигне до опасна позиция в наказателното поле, центрира и това е 1-0 в полза на Загленбие. Патрик Сис успя да реализира първият гол в двубоя, след като получи центриране. Центрира на Крум Стоянов. Минчев има възможност да стреля, удар и греда. Няма ли гол в тази ситуация? Иван Минчев дигна ръка, за да покаже, че според него топката е минала гол линията, но съдята не мисли така. Това бе първата 100% възможност за Беро. Сега да видим какво ще се случи. Бора на Загребие бе. Видим сега един на един срещу играч на Загребие. Реши да комбинира Фуртадо. Удар на Фуртадо, но не точно. В тези му роли по време на контролите на Берое на турска земя. Видим Камбуров и намеса на вратаря на Загленбие, че добро изпълнение на централния нападател на Старозагорци. Добро посетиха тези му намерения играчите на Загленбие. Сега авантаж, да видим до какво ще доведе това влизане в наказателно поле на футболиста на оранжевите. И това е дуспа според съдията. Ахмед Туба дръпна футболиста с номер 21, Бартош Билалек. Словенския национал има възможност да реализира и го прави. Не, всъщност не е Дамян Бухар, това е Филип Стразински. Първоначално Бухар тръгва към топката, но Стразински стреля и това вече е 2 на